Рекорден трансферен прозорец. Клубовете от Висшата лига похарчиха общо 3,19 милиарда паунда през лятото на 2025 година. Повече отколкото всички клубове от Бундеслигата, Ла Лига, Лига 1 и Серия А взети заедно. Най-активни са били Ливърпул с 415 милиона паунда, Челси 285 милиона паунда, Арсенал са изхарчили 255 милиона паунда и Манчестър Юнайтед с 216 милиона паунда. Кой трансфер според вас най-много се е струвал парите това лято във Висшата лига? Юго Екитике с 79 милиона паунда в Ливърпул, Никола Отемаде 69 милиона паунда в Нюкасъл, Мартин Зубименди 60 милиона паунда в Арсенал, Езе 67,5 милиона паунда в Арсенал отново, Мбемо 71 милиона паунда в Юнайтед, Гьокерес 64 милиона паунда Арсенал, Жоао Педро 60 милиона паунда в Челси, Шешко 73,3 милиона паунда в Манчестър Юнайтед, Александър Исак с 125 милиона паунда в Ливърпул, Куня с 62,5 милиона паунда в Юнайтед и Вирт с 116 милиона паунда в Ливърпул. Това бяха най-скъпите 11 трансфера. Кои според вас са оправдали очакванията си и кои не? Пишете по един коментар.